Та така, добре дошли хора на един клип, в който играем Halo Neighbor Beta 3. От Beta 1 прескачваме на Beta 3, или пък Beta 2 му е да излезнал, ама да не съм разбрал. И някои от вас ми казаха, че излезна играта, проверих и да, наистина излезна играта, викам му и пък да ма тролници нещо и да, само да ма тролници, ама не, наистина това е Beta 3. Знам, че всичко е еднакво както в Beta 1, ама... What the fuck? Това... Направи стъпките на Майкъл Джаксън. Значи сега вече Halo Neighbor има спонсори, както видях, защото като започнем играта се виждат там 2-3 спонсора. И сега виждаме, че има повече опции, които може да правим. Вече имаме Continue, Restart, New Game, Settings, Save and Kit и Skip Tutorial. Това е туториала, ама нали, ние това вече сме го направили. На това, че мисля да скипнем, защото то със сигурност вече е същото. Ако някой не е видял какво става, ще ви му става в описанието линк. Може да разгледа, ако му е интересно. Аз сега скипвам, защото няма смисъл. И сега вече започваме да играем Halo Neighbor, да разгледаме къщата. Еми къщата, както виждам, е една и съща, ако не се бъркам. Така... О! Може да се къпим? Ами виждаме да се къпим малко, че сигурно се е къпал 2-3 години. Така, имаме ябълка. Това кое е безалкохолно, ле? Май да, не знам. Имаме хляб. Хладилника празен ли е? А, най-накрая хладилника не е празен. Виждате, сега вече взехме да имаме пари, защото нали, знаете, че микрофона не ми работи. И аз го продадох. Не, шегувам се. Микрофона не работи, да, но не съм го продал, стои си вкъщи. И сега се стои вкъщи, имаме яйца тук. Стои си вкъщи микрофона и... На 1 август говорих с Джервис и съм изпратили нов микрофон. Сега чакам да дойде и дано да не е щупен, защото ще се карам с тях, ако стане същото. Не знам защо винаги като взема нещо се е щупено или нещо става с тях. Винаги става нещо с продукта, дето взема, така. И същото е. Вратата е горе-долу една и съща. Да видим. Съседа го виждаме. Здравей, съседе. Коста, от много време не сме се виждали. Така. Нещо друго няма. Чакай. Тук ключа. Ключа е, че го няма. Значи са някъде тук или не знам. Червения ключ. Вече го няма. Чакай да видим сега. Горе-долу справим същите неща, както винаги. О, стената май се е променила. И според мен се е променила, не знам. Вау, това... Виждам, че това са го променили. Сега е много по-добре. Не, много по-добре са го направили тук Halo Neighbor. Нова актуализация са направили на всичко горе-долу. Вижте сега, синици не бяха същи. Чакайте си малко сега. Аз дори няма смисъл да скачам, защо? Защото е това, е тук трябва да се приобърне, нали да го вместа малко. Да го наместа и ще се отвори вратата. Ето. Само се качвам от ето тук. Взема ето стол. И това е. Просто няма смисъл да отивам нататък. Защото сега от ей тука мога да влезам в ета стая. Сега е... Какъв е тука сме дети? Добре, взимаме лампата. Дано сега да стане. А така. Сега вече се качваме. И кой това? О, ма тук има една стълба.
Вау. Така. Окей. Сега съм го направил по-различно. Добре. И вече козия крак не е тука. О, отворихме! Ама тут от епика се отваря сигурно. Ама много бързо се затваря. Чакай. Добре. Значи сега искам да отида надолу. What the fuck? Дим, мортим. Вау, тук ръжен ден е имало. Това се отвори. Ма няма да влизам сега. Тук. Виждаме, някакъв ръжен ден е имало. Винаги има 4 чинии. И само на една чиния има тортата. Това е малко странно. И много добре са го направили, нали? Много хубава актуализация! Къде то я? Ари, отваряй! Къде е? О, на вратата е. И се е бъгнал пак. Ха. Нека ти се седе. Това ти се... Така се случва, като ти да срещу мене. И тук може да се къпим. И това е много хубава актуализация. Наистина. Ще видим. Ту съсед точно ще си там. Ето ги камерите, бе. Това камерите ли са? Или какво е? Някакви телевизори тук. Ще видим скафчето. Това как трябва да се спира? Това трябва да се спира или какво трябва да се прави? Ето спряхме. Ама какво спряхме? Не знам. Май са камерите. Еби вече може да се отваря тази врата. И се бъгваше. Еби не са. Той тук е и би трябвало да има някаква стълба. А така. Не, поне... What? Има е баскетбол тук. Направо се очудвам. Наистина. Много срамно. Много хубава актуализация са направили. Вау, капанчета ми слага. Гее, сега вече се променило е това. А сега как? Няма. Така как се качвам. Така как се активира и аз не знам.
То не е тука. Е! Но то може. Е! Фанева, фанева. Фомай. Фомай, сега съм нощанало. Че, може да се спи? Но то ние нямаме леко. Толкова сме бедни, че леко нямаме. Имаме един диван, ама това е интересно. Давай! Добре. Опа! Уф! Какво прави тази вода тук? Не, тук колена съм умрял със сигурност. Това че слизам. Добре. Сега. Идем тук долу. Няма нищо интересно. Пак както винаги, трябва да скочим тук. След това. Тук. Е, та мишка тъпа. Аря. Аля сляш. И сега. Пускаме. Вака. Тъдън. Добре. И сега. Трябва да слизаме. А така. Няма нищо. Добре, добре. Пуснахме влака. Значи, аз мисля, че да оставим този клип до тук. И ще продължа да качвам Hell Neighbor. Защото виждам, че има много други неща, които са твърди. What the fuck, това откъде пада? А, това е от влака сигурно. Колички падат от небето. Еме, както казах, лайк, хора, за продължа да качвам Hello Neighbor. Много хубава актуализация, много хубаво са го направили. Със сигурност вече ще има финал. Който няма да е финала вече. Няма да е финала на финалната версия. Ама ще дойде и финала, който е на 29 август, тогава излезна вече тотално играта. Така че лайк, хора, споделете този клип с ваши приятели и ще продължа да качвам Hell Neighbor. Това беше клипа и довиждане, хора. Бай!